време наистина да чуем Владимир Николов, докато волейболистите на ЦСКА празнуваха буквално до 30 секунди тук пред феновете на червените. Ние ще чуем гледната точка на Владимир Николов, защо Левски допусна поражение, след като имаше инициативата в най-малко моменти от двубоя. Получи се един много емоционален матч, с много нерви и изключително много грешки от двете страни на мрежата. Отбора на ЦСКА показа с повече хладнокръвие и закономерно спечели този, така, този матч. Заделяте ли мнение, че края на третия гейм бе ключов? Тогава имахте точка аванс и възможност за две. Там ли Левски загуби двубоя? Може би търпението липсваше в такива моменти. ЦСКА има 39 грешки, ние имаме 37. Безумно. Два отбора на добро ниво трябва да правят не повече от 4-5 грешки на гейм. Тоест до 4 гейма не повече от 20. Ако искат да играят наистина добър волейбол. Имахме може би 30 леки ситуации, които сбъркахме. Докоснахме 7 пъти мрежата, дадахме 8 контри, не можахме да реализираме 4 контри. Това са неща, които пионерски отбор трябва да може да прави. А липса на зрялост ли е? Какво е обяснението ви за тези неточности в играта? За мен не е липса на зрялост, защото отбора ни е достатъчно зрял от този, който игра днес на игрището. Това е несправяне с напрежението. Говорим обаче и за опитни състезатели, като Симеон Александров и Смилен Мляков. Може би за втория е по-лесно обяснимо заради емоциите от завръщането му тук в залата, където миналата година игра с екипа на ЦСКА. Но и двамата реално не бяха достатъчно ефективни в атака. Александров бе 0% след първите три гейма. Не само те. Утре ще анализираме матча. Направихме толкова много грешки. Аз наистина не разбирам как и защо. Правихме един страхотен матч във вторник. Три дни по-късно не може да се познаеме. Имаше, въпреки всичко според мен, и позитиви в играта на Левски спрямо предходните три двубоя. Преди онзи с Нефтохимик, когато отбора се представяше наистина разочароващо. Все пак позитивите в играта. Позитивите са, че показахме характер, борихме се до край, независимо от слабата игра. С подобна слаба игра в Пазарджик спряхме да играем. В общи линии това е. Сега, в крайна сметка матч е спълнен с грешки, като тези, които се случват и се виждат на игрището. Докарахме го до 20 равни в четвъртия гейм и там отново 4 грешки поред. Не на последно място, предполагам, че е имало доста моменти, в които сте поглеждали към резервите, но реално не сте имал достатъчно добра опция за включване в играта. Това също оказва ли своето сериозно влияние за крайния резултат? Със сигурност има влияние, въпреки че днес Самуил Вълчинов, когато се появи на игрището, той внесе това, което исках от него, именно спокойствие. Даде възможност на Симеон да почине и да вземе малко въздух. Спечелихме този гейм, по който той игра половината. Но говорим за момче на 15 години все пак. 16. В крайна сметка, да, ако имаме още един състезател, който да разтовари малко напрежението от Смилен, ще играем по-добре. Но в никакъв случай не мога да кажа, че загубих мача заради Симеон, заради Смилен, заради Манчев или заради някой. Крахме слабо като отбор. Добре. Благодаря ви за това мнение. Чухте Владимир Николов, който беше разочарован от цялостното представяне на отбора и определи мача като мач на грешките. Скоро ще чуем и какво мисли за двубоя Александър Попов, наставника на победителите.